Вика, вие да не си бъркате в гашите един с друг, с Сашка. На пръстите ми беше да напиша. Викам само ради да ми падне да и натъртено. Бръкна гащите. Ама си викам, спирай си пръстите. Не се знае Радито как ще го приеме, пък и ще ми се скара, че обръщам внимание на глупаци и викам, айде, няма да пиша от мене, само ще напиша 3 смеещи се човечета и то и то. Ради вика, еби ги, нали на педала? Много пища. Нямам думи, това са. Нека. Той виж, че мъкна. Да бе, мъкна. Глупака просто. Не. Голям сняг ще пада. Крис паразити, да. Живота е толкова по-хубав, нали? Не е толкова по-хубав, ама поне не се занимавам с тях вече, нали? Това е по-спокойно. Но ще го направим още по-спокойно. Между другото, вече разбрах и осъзнах точно от какво имам нужда, за да се успокоя душата. Най-накрая, миналата седмица. Доста мислене падна. И почвам да действам в тази посока. Крис, усещаш как вървиш напред. Той беше някакъв фалшив профил. Да, бе, те всички са фалшиви профили. Аз даже си мисля, че може и да е оня денят на страшния съд, ама другия. Киро Аржентин. Ради вече се притеснявам, че не ми връщат, като ги храня, скучно ми е така, вика. Между другото, да. Когато почнеш да им връщаш, значи те са силни, те не са и много силни. Как да го обясня? На няколко степени слаби. Когато им връщаш, примерно аз когато им връщам, направо мисля за самоубийство. Докато си мисля, че аз нямам никой зад гърба си. В момента, в който разберат, че имам някого голям зад гърба си, първо ще спрат моментално, нали, да се занимават с мене. Но за тези, които не знаят, ако все още не знаят, че имам някой зад гърба си, когато разберат, че имам някой зад гърба си, ще се самоубиват моментално. Заради крехките им психики. Компенсация, голяма компенсация. Въшката, като излезе на челото и се мисля за голяма. Докато не е пръснеш и изведнъж се пръсне. Денят, Крис вика, верно е, Ради, те не са с моя умствен капацитет, отказва се, не са Ради. Те почти нямат умствен капацитет, те просто са запомнили някакви фрази и ги говорят. Да. Месец след месец стават все по-малумни, понеже наистина мозъците им не работят. Процесорите им забиват. Това е като един стар компютър, бе. Не знам дали сте имали стари компютри, ама с времето, т.е. ефтините компютри с времето забиват. Започват да работят по-бавно, по-мудно, да зациклят, да прекъсват, докато не спрат да работят. Това става с малумния мозък, когато не се грижиш за него. Просто трябва да си изчакаме. Зациклянето им става с месец след месец все по-бързо.